от тук става ли? Не бе, от тук не става. Трябва от съседното. Ако им влезем достатъчно в гръб, какво са? А, всичко се мърда навсякъде. А някой е дошъл с мотор, да? Да, той там маската за само. Няма лошо, аз взимах и аз ще бъде. Пушката на рамо, бах. Да. Щеш. Защото тук вече е опасно. Амара отзад пред храстите. Да, да, там пред халето. Стой с небето. Добре, хайде, скичаме го. Яха ни, да. Внимай, че от тук се вижда. Оп, един там отпред май видях. Он е горе, горе на къщата. Шанс. Ще жени види. Опа, момичето на нашото вдясно ни пази. Копале, къде са, бе? На покрива има трима. Трима на покрива, Тео. Аз ще погледам пръстта. Е, там в края виждам един. Ето още един. На, убит, един убит. Е, фак. Убит! Ей, и аз умрях. Само един успях да взема. Абе, знаете ли какво е на мъче? Ей, може от нашата снима? Е, минута, мая.